Реши. Да оставим цигулката с нейна антична стойност. Ами, гимназията беше хванал някакъв бизнес с въшките. Ама на вас пари не съм за въшките. Не, за учениците даваха полече на въшка. Страшно парче. Може да кажа, че бизнесът си беше много добър. И какво трябваше да инвестираш? Мен, ставам студент. Ти ли? Да. И пари ли пак ще искаш? Да. И за какво ще са ти за уроци? А какво ще стане? Добре ли си, бе? Само да се уча днес. Ти какво си, бе? Нормален човек на нас. Да. И аз така си мисля. Как ще влезеш ти в някой вуз или училище? Ами, много просто, но за това не искам пари. Какво да учиш? На някой директор, там, как ти казваш. Бе, ти в затвора не искаш да ме вкараш. Спокойно, бе! Още утре. Купувам и 20 патки, отиваш на село ги пасеш. Ако изгубиш една патка, ти шко ти е подкос. Колко ден? Какво се правиш са? Силко се патка да я покажеш, че не се като приден на моята всяка. Какво? Трябва да се. И така понякога нещо лошо може да се нещо добро. А тогава гледай внимателно на следващия въпрос и ще разбереш. О, приятел, как си? Добре, само жени са страхотна само. Това е добре. Абе, не, защото трябва да обясня на жената.
Малко тъга съм, си ми липсваш пръст. Това въобще не е добре. Добре, защото липсваш пръст, ама първи ти ги носи, не знам. Че това е супер. То не е супер, защото купих цяло стало овце, 60 овци. Ама какво ги хванам? Това от черния гроб до сърцето и споявам като болки. Това е много зле. Не е зле, защото гледам по витаката бели, много болки по пътя, може да ви продавам си извик хем овцете, хем 5-етажна къща. Браво, то е супер. Не е супер, защото какво жената с тези 4 пръста не можава да запали камината и изгорай къщата. Това направо ужасно. То не е ужасно, защото жената и тялата не изгоря. Това е перфектно. Да, горе-долу, това. Преди малко бях много жален. Никой от публиката не ми даде да пие. Сега съм гладен, дано някой от публиката се смели и да ми даде да ям. Избери се двама човека, да се направят салаш. Не. Аз ще ставам долу да се избера някой за жур. 21 номер. Веки, кой номер? Аз се казвам номер. Трябва ли още един човек за салаш? Хайде, започвай. Аз случа в тока, спокойно. Много равностойни. Тук има достатъчно. Точно това. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from?
много е прост. Аз ще задавам въпроси, а хората ще ми отговарят. Ама никой не ще се въпроси. Ами, според мен са лесни. Да, Добре, ето първият въпрос. Какво е старото име на селото? Кой знае да ми е ръка? Добре, правилно. До освобождението селото ни е било населено изцяло от турци, след края на руско-турската освободителна война. Селото се заема изцяло от българи, дошли от околните села. През 1934 селото е преименувано от Църбекли на Яворец. Новото случайно наименование е дадено от Христо Лалев, заселил се тук и развивал културата на читачната дейност. Сега имам още един въпрос. Името на кой светец се носи църквата в нашото село? Няма това ви знае? Димитър. Значи, правилно. Свети Димитър е подобрил на мрака, зимата е студена, свързва се с пътния свят на мъртвите. На Димитров ден хората гадаят за времето през зимата, а в нощта срещу празника небето се отваря и заробените и манета влязат с план. кой е авторът на книгата Ян Бибиян? Браво! Истинското име на един бежен е Димитър Иванов, роден на 18 юли 1877 година. Автор е на детски разказ, повести, стихотворения, в които най-често централно място заема живота в българското село. Сред литературата му за деца най-ярко се откроява романът Ян Бибиян, две части, записан в периода 1921-1931. И вторият ми въпрос е: с кого правя пакостите си в книгата Ян Бибиян? Правилно. Няма информацията, който отговори първи, след че ще дойде да си накрая, който е върника така. Интересно. Я ти гледам се на карта. Не, не мога да помогна, не знам кой ще
Ама я не съм малко път. Айде, моля ти са! Айде ми са някакви пустяки сама. Няма, махай се. Вземай си карта си, Марко. Ще се обадя на година. Бе, ама че сте сняг. Стига и пари ли искаш, мастер? Тя черпата бедна. Добър ден, дядо Башпе. Добър ден. Чул съм, черката се изтогава. Много добре си направил, че... Кажи си криче. Абе, дядо Попе, знаеш що за грятел, грятел може от комшията и че ги прави здраве. Той направи за камбаната. Много здраво, мъженци. Много я пиша, ама. Не навреди. Да. Да, взем го, взем какво се прави за камиона. Заската? Вярно. Какво са направи? Знам, Защото и не играх. не играх, ама аз ти го разкажа. И още ли? Още, значи, за мъжето, колко здраво, като мътна 25 глава, без колко дръпна, както вече глава. Бъй, това си е вече баяка. Чакай сега, за да прия с патрахала. И да разгледяга. Дай. Айде. За да че отпустя греха, дай ми нещо за черно. Тя бе да черно. Я Бога мога ти дам само един часовник. Ами че дай ми го. Като това е моя часовник, бе. Ти си го откраднал. Греха за житото и за въжето ще го опустя. Ама за часовника не мога. Трябва да нещо още нещо. Не, дядо, шерма сега, ти си грешен. Що си мъж? Кради виж за опощаване. Кой значи ти си грешен? Значи, сега, няма точно на съвет. Няма два чудена да скалма. Ама, човече, чакай. Оле, не работата. Не е добро. Бъй. Дядо Попе! Дядо Попе! Доста се разликали по капа. Той черпа да Добър ни ден, дядо Попе. уличната кръчка. Добър ден. Кой си ла? Какво? Подаря? Ти ли си ла? Много добре, добре. Мерси, много удобно. Беше, така.